Казвам се Мария Грозданова и съм от Пилатес 300. Днес ще ви представя тренировка с ринг, като тя има терапевтичен характер. Рингът и колелото в пилатеса се използват точно за такъв тип терапии. Започваме с познатата стотица. Сядаме, хубаво прилепваме седалището, краката са изпънати и се спускаме назад. Зоопляме леко гърба, стягаме енергийния център. Дишваме, повдигаме ринга, повдигаме и краката. Слагаме ги ринга между краката. Стягаме корема и пръста. Изпъваме ръцете до тялото и започваме да броиме до 100, като вдишваме на 5 и издишваме на 5. Ръцете са оттегнати напред, пръстите се сочат към стената, корема е стегнат през цялото време. Още 50. Отпускаме. От тук преминаваме директно в поза жаба. Притискаме с крака ринга, спускаме надолу и тягаме нагоре. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, притискаме леко горе, издишваме. Правим 10 повторения, още 5. Достатъчно. Взимаме ринга, спускаме краката надолу, ръцете са над главата и се подготвяме за повдигане. Стягаме кръста и корема, дишваме, изправяме се първо нагоре и след това се извиваме. Вдишваме, докато се приплъзваме. Издишваме. През цялото време енергийният ни център е стегнат. Още 3 повторения. Извиваме се назад, като лягаме. Последно. Тук преминаваме в поза претъркулване. Вдишваме, подтигаме краката. И ги докосваме до ринга. Бавно връщаме назад.
бавни движения. Последно. И от тук преминаваме към обтягане на единия крак с усукване. Вдишваме. Главата е горе, корема е стегнат. От тук правим обтягане на двата крака. Слагаме вътре в ринга. Ръцете са зад главата. И спускаме до там, докъдето ни се отлепва кръста. Достатъчно. Хващаме ринга с ръцете, краката остават вътре и правим поза люлка. Последно лягаме, краката остават в ринга и се приготвяме за поза тирбушон. Правим 4 кръга в едната страна. Хубави кръгчета. Вдишваме. Издишваме. На другата страна. Корема и кръста са прилепени за постелката, ръцете също притискат. Движим само краката. Достатъчно. Поемаме въздух и ще се усучим отстрани. Усукваме се от корема. Изправяме се. Изправяме краката, колената, гърбът е изправен, корема е прибран, ръцете са напред и се усукваме в страни като ветропоказател.
Притискаме ринга. Гърбът остава изправен през цялото време. Притискаме пъпчето навътре. Достатъчно. И тук се приготвяме за поза трио. Разтваряме краката малко по-широко от ханша. Вдишваме. Слагаме ринга отстрани на кракът. Ръката е протегната. Задната сочи нагоре и се навеждаме напред. Тук работи трицепс, работят и долната част на коремните мускули. Обтягаме напред. Повтаряме същото от другата страна. Ръката сочи назад, едната. Достатъчно. Хващаме ринга по средата и го опъваме навътре. Притискаме, сякаш правим лицеви опори. Ръцете са встрани, гърба е изправен, корема е прибран, гърдите са изпънати напред. Може да се опитате малко повече съпротивление да дадете на ринга. Или до отказ, или докато усетите, че ви запарва трицепса. Достатъчно. Рингът минава отзад, ръцете влизат вътре в него и ще разтегнем. Длани могат да сочат надолу. Повдигаме. Пускаме. Повдигаме. Пускаме. Лопатките са една до друга прилепени. Използваме упражнението да разтегнем. Цялото тяло работи. Може малко да се наведем. Достатъчно. Лягаме по корем. В познатата ни кобра позиция. Наместваме се хубаво. Краката са изпънати, прилепени. Ръцете също. Слагаме ринга до толкова, че ръцете да ни стигат. И започваме да пружинираме. Достатъчно. Приближаваме го малко по-близо. Притискаме го. И се изправяме, за да разтегнем отново в кобра. Отпускаме. Рингът отива отзад. От тук се изправяме и предната и задната част и разтягаме отново. Повдигаме се. Отпускаме. Дишаме. И се повдигаме. Отпускаме. Още веднъж последно. Вдишваме. И се отпускаме.
Ринг остава до нас. Изправяме се в кобра. Разтягаме гърба. И за да неутрализираме кръста, преминаваме в детска поза. Достатъчно. От тук преминаваме към упражненията за долната част на тялото. Лягаме настрани. Поставяме ринга. Единият крак е върху него, другият е отстрани. Ръката е под рамото, другата е отпред. Стягаме коремната стена и започваме махове. Достатъчно. Карваме двата крака вътре и правим обтягане на двата крака. Достатъчно. Оставяме единия крак вътре в ринга, другия започва да обикаля около него. Десет повторения. Взимаме ринга елегантно. Оставяме го между колената и започваме да притискаме. Достатъчно. Слагаме ринга отново върху кръка и повдигаме вътрешния крак за вътрешно бедро. Достатъчно. Обръщаме се на другата страна и правим повторенията отново с другият крак. Слагаме първо двата крака един върху друг. Наместваме се и започваме да пружинираме. Достатъчно. Мушкаме отново кръка вътре и правим повдигане с двата крака. Оставяме единия крак долу, а другия започва да обикаля около ринга. Крака опънат.
достатъчно. Взимам отново елегантно ринга, свиваме го между колените и започваме да притискаме. Достатъчно. Слагаме ринга отново отдолу и ще направим вътрешно повдигане на другия крак за вътрешното бедро. Достатъчно. От тук взимаме ринга и ще направим позиция мост. Слагаме ринга между колената. Ляка надолу. Ръцете са на постелката и повдигаме леко таза и започваме да пружинираме. Отпускаме, прешлем по прешлем. Отново повдигаме. Отпускаме. Отпускаме. И още веднъж. Повдигаме. Отпускаме. От тук ще преминем в позиция гълъб, за да разтеглим малко бедрото. Слагаме ринга под коляното. Другия крак отива отпред на бедрото. И започваме да притискаме, за да разтеглим задното бедро. С другия крак правим същото. От тук може да направим топка с ринга. Ръцете са встрани. Позиция чепкало. И последно от тук може да преминем към описанието на тренировката за нейният край. Благодаря ви!